Инициативата е под мотото "Кръсти червей на бившия си" и е насочена към тези, които в момента нямат половинка за празника. Всеки, който има да си връща на бивше гадже, съпруг, може да кръсти парче месо, зеленчук или африкански червей и да го предостави на някой от питомците, който да го хапне за закуска, така както в момента прави капибарата. Моментът може да бъде запечатан в снимка, в видео, а за по-голяма достоверност поръчителят, чиято самоличност ще остане в тайна, ще получи сертификат. Приблизително близко до бившия, защото може да рискаш изобщо да го споменаваш. Така, Джони ще се казва, този африкански червей, който ще бъде изяден след малко от тези сурикати. Кои са имената, които получи? Най-често срещаните имена в кампанията ни, това е Иван, Наско, имаме Валерий също така и предимно залагат на африканския червей. Имаме и зеленчук, който ще бъде изяден от капибарите, така че кампанията е добре уважена в случая. Има доста бивши, които ще бъдат подложени на това.